Докато е в затвора преди повече от век, руският писател Достоевски отбелязва в дневника си, че по-страшна присъда от смъртната е да те принуждават да вършиш действия, които са безмислени, чието плод няма да обереш самия ти. При рутинен полет от гъстата гора изникна кула, не храмова, но веднага в съзнанието ми изплува асоциация с кулата на химическия факултет в София. Случайно бях открил сградата на профсъюзната школа. Кулата й бе малка и деликатна, издигнала се върху раменете на масивна сграда с дебели стени от тухла и бетон. В архитектурата социалистическия период се изявява с мащаби и липса на фантазия и деликатност. И ако преди 100 години София е била наричана Малката Виена заради сградите в стил сецесион, 80-те години на 20 век предлагат съвсем различен прочит. Прочит, в който няма място за обикновения човек, за личността. Днес, 39 години след аварията в Чернобил, все още ни облъчват с величието на социалистическия период. Колко много е било построено тогава. Но ако се разровим под повърхността, откриваме индустриални мастодонти, които не могат да изхранят сами себе си, или пишни и здрави постройки, но предназначени за върхушката на соцстроя. Кулата обаче не се извисяваше като завършващ елемент на сградата, като неин връх. Сякаш есенцията й бе друга, да се издига над всички останали сгради в района, които към периода на строежа й са били къщите на овче купел. И ако този строй по някакво чудо все още е жив, никой от нас просто смъртните нямаше да има тази възможност да надникне между масивните стени или да се почувства малък и незначителен в огромното стълбище. В известен смисъл логиката на историята е докарала до авария всички тези строежи, без човешко лице, до състояние, в което природата да си удвоила своето. И все пак аз съм продукт на своето време, а то е точно епохата на Чернобил. Някаква непреодолима сила ме привлича към самоунищожаващия се соц, към разпадащите се огромни сгради, към социалните му експерименти. И нима не се крие точно в стените на тази сграда най-силната ирония. Строгия план на профсъюзната школа, днес изпъстрена не само с графити, но и с изкуство. Една независима галерия, в която може да откриваме дори творбите на Петя Добарова.
Изненадан обаче бях от интериора на профсъюзната школа. Типичният тежък соцстил бе комбиниран с мозаични подове, вградили в себе си меандър, античният декоративен елемент. Свода на основното стълбище пък бе засводен с купол, изпълнен с много деления, може би съобразени с акустичните качества на такава структура, но и напомнящ далеч на купола на Пантенона в Рим. Опитах се да си представя едно алтернативно време, в което този строй все пак е успял и школата гледа към Витоша, завършена, но по-важно обживяна. Успях да си представя сградата, но епохата не ми позволи да си представя човешки елемент. Защото има управления, в които хората са просто стъпала, върху които се издигат неразбираеми лозунги. Но в човешката природа винаги ще тлее стремежа към разбираемото изкуство, независимо от формата му. Защото шифровано някъде между буквите, звуците, образите или дори движенията му е човека. А дали нашите прадеди щяха да са изненадани от наличието на летящи камери, които като любопитни връбчета могат да влетят във всяка една проулка, да надникнат в стаята на всяка една тяхна мисъл, да прелетят над покрива на най-смелите им мечти. Когато бях дете, четях енциклопедия от 1977 година, 100 000 години техник. В нея се правеха смели предвиждания как до 2000-та година Луната ще бъде колонизирана от човечеството. Днес Луната не е населена от хора, нито наш крак е стъпвал на Марс. И макар, че не сме оправдали очакванията на авторите на енциклопедията, едва ли много хора са предполагали завоя, по който е поело човечеството днес. Възможността да комуникираме всяка наша мисъл в момента, в който тя е изплувала. Дори възможността да виждате това, което е видял моят летящ дрон. Как намирате такава посока вие? Всяка една сграда, която посещавам, изпъстрена с интересни и умело изпълнени графити, ме кара да си представям авторите, какво ги е мотивирало, как преодоляват факта, че творбите им най-вероятно няма да ги надживеят, че може би няма да бъдат зърнати от широката публика.
И макар всички тези предизвикателства, те продължават да творят. Муркането в тази сграда остави в мен тъга, осъзнавайки колко много труд са положили строители и инженери за безсънните нощи, трудните предизвикателства, за да може днес целият им труд да се стопява. В известен смисъл намерих и успокоение, защото природата бавно бе превземала повече от 40 години това място. Може би някога припятските блата и Чернобил също ще се възстановят. И ако това е възможно, защо не София отново да придобие свой стил и красота, вместо както сега да виждаме красиви сгради на архивни кадри от поредицата софийски потайности. Пишните гори, отвоюващи сградата, ме връщат отново към Достоевски. Ами ако изграждането на цивилизацията ни всъщност е едно от онези безмислени действия, за които той пише в дневника си. Какъв ще е смисъл на тази сграда след 1000 години, в случай, че по чудо все още е тук? Ами графитите, които вероятно ще избледнеят само след няколко години? Ами ние самите, които населяваме този град, тази страна? Неминуемо се прокрадва и мотива за уважението, ставайки свидетел на всички отпадъци, захвърлени на това безпризорно място. И ако органите, които трябва да следят това, не се справят, защо ние самите нямаме спирачки за това? Защо ние като замърсяващи не спираме сами? Още повече, че замърсявайки средата, в която живеем, образно режем клона, върху който седим. И ако не уважаваш природата и животните, шансът да си неспособен да уважаваш другите хора е висок, какъвто е и шансът да не уважаваш и самия себе си.
И все пак, може би има начин да спасим труда на прадедите си, като възстановяваме, макар и с други функции, съоръженията, които са издигали. Пред това се издигат множество препятствия. Това ще е по-скъпо начинание. Ще изисква повече труд, а вероятно и по-добра организация. Споменах доста негативи, нали? За радост живеем във време, в което можем да надзърнем на хиляди километри, да анализираме чуждия опит и да създадем на негова база още по-ефикасен наш. Изборът дали ще изграждаме футуристични нови градове, както правят в Саудитска Арабия, или ще въплатим минало и бъдеще в едно, както можем да видим в Нидерландия, е наш. Надявам се, че ако не сте научили много за сградата на профсъюзната школа, то това видео поне ви е дало възможността да погледнете с други очи отвъд поредната гъста горичка в покрайнините на София. Или че това е една възможност да съзрете града в друга негова светлина или епоха. Ако това видео събере 100 000 гледания, не мога да ви обещая, че ще напише класика от ранга на Достоевски. Но определено би ме окрилило за още полети. Докато облитах за последно самотната кула, сякаш идеите от дневника на Достоевски придобиха нови форми. Най-красивия храм е свободата. Свободата да намираш себе си в изкуството, било то безмислено за всеки друг. Не съм Достоевски, не защото не пия, а защото той не е бил дрон пилот, но между редовете на думите му намирам същата свобода, като тази в полета на дрон.